Че? Бе, здравейте хора, аз съм Лиза Вели, днес при мен е Демънс. Днес ще правим едно нещо с тези бомбони. Които се казват, аз не знам как. Които се казват Физи Бум. Закупите си ги в магазина. Тути фрукти е имало, си изглежда, че? Моята лимонада. Добре. Добре, преди да не забравя, честит Хелуин на всички, ние ще се страхуваме. Добре. Дегли, братче. Това се фана... Добре. Не, защо за тебе тути фрукти? Мама ти те ева, айде. Добре. Добре, започваме. Отваряме на 3, 2, 1. Брат, чакай да ги прачвам. Няма проблем. Брат, Така изглеждат. Каза, че е майка ти. По 6 лева килото. 6 лева кило. Абе ние взехме за 1 лев. 6 лева кило. Така, че, айде, 3, 2, 1. Използвам да слушам като смели, айде, раби. Чакайте малко. Да, действа. Не се препоръчва за хора, които им става прозвучно. Както си работи Са направо огън. Това към камерата. Много смея. Мен ми почна. Що? Не знам. Това си гадното. Вижте как изглежда... Опа, още не, чакай. Може да ти покажа как изглежда пианото. Ето вижте, тук. Тук модела, ако дано да се камерата. Ето вижте това бялото, това е праха. Който е мега отвратителен. Глупен колега. О! Той ще каза за кой път снимаме. Значи, с него снимам за първи път, но аз имам няколко клипа. Моля ви, абонирайте се. Попросим да се смиете, защото във вторник на училище и дисклейша. Хора, вижте, представлява нещо бяло като пияна или не знам какво е. Да не фокусира. Той печели! Как па сега? Не, ще мъче и пише един звук. Така. Вижте. Моето я ме потече по камера. Да. Ето виждате това, което излива. Това е пияна, това е вулкан. Вулкан от най-различни. Добре хора, това не ще има спокойно. добре хора, това е от мен. Чао! Така да си... Аз съм Лиза Вели. Аз сега ще имам да идеята, знаеш. Това беше Демънс. Честит. И нямам какво ще се направи. Честит Хелуин на всички. Дано си прекарате добре. Малко ужаси